Моля ви да правим разлика между корупция и мафиотизация. Корупцията е управляемо явление. С него може да се справите с антикорупционни мерки. Може да си слагате различни комисии, инструменти за контрол, обществен натиск, влияние, контрол, каквото искате да правите. И евентуално, може би, с течение на времето, аз също не смятам, че това е бавен, че това е бърз процес там, откъдето тръгваме. Може би ще имате някаква промяна, която през промяната в системата ще доведе до промяна на поведение. Какво искам да кажа? Корумпираният служител, за разлика от мафиота, се влияе от средата, в която е поставен. И ако вие повлияете на институционалната рамка, и тук имате ход с промени в разни нормативни неща, конституция, закони, каквото искате, там с течение на времето може да така заставите един човек, който няма вътрешен интегритет за морален избор, но се влияе от средата и от колегите си, да следва интегритетно поведение, дори той самия да не би го имал при други условия. Това е това, за което всички до тук говорите. Това, което Италия ще ви каже, защото аз не смятам, че държави членки от Европейския съюз нямат опит, от който да се получим. По-скорошните примери са Румъния, но големите примери е Италия. Големия пример е Италия. Ето многогодишен пример е Италия. Италия е доказала през практиката си, че когато имате степен на мафиотизация на съответна институция, антикорупционните мерки са контрапродуктивни. Тоест те произвеждат ефект на засилване на мафиотизацията. И е нещо, което ние наблюдаваме през последните години. И тази наша неуспешност да проведем реформи и обстоятелството, че всички сме разочаровани от крайния резултат, се дължи на факта, че ние лекуваме с неправилните средства друг вид заболяване, бъркайки диагнозата. Моля да ме разберете, корумпирана прокуратура, съд и така нататък означава следното. Вие имате държавен орган, който е болен. Той от време на време обслужва чужди интереси. Когато обаче не ги обслужва, т.е. когато няма корупционен натиск, той функционира като част от държавата. Той следва нейните закони и следва вътрешното убеждение на колегата. Когато имате мафиот на това място, неговата лоялност е към този, който го е сложил там. Той в свободното си време не прави нищо. Той не разследва убийства. Той не разследва пътнотранспортни престъпления. Той не разследва кражби. Той може и да има уменията за това, но той не го прави. Защото това не е държавен служител. Това е навлизане, структурно навлизане на организирана престъпност вътре в институцията. И ако вие се опитвате с антикорупционни мерки да го промените това поведение, вие само допълнително стабилизирате вируса вътре. Позволявате той структурно да олегне. Може да разпознаете такъв тип поведение. Това е момент, в който овладяната институция престава да се съобразява с нормативните условия, в които е поставена. Тя излиза от институционален контрол, което означава, че, например, спират политики по обмяна на кадри. Ако тази институция е изборна, тя престава да произвежда избори, например. Институцията престава да изпълнява закона, прави го флагрантно, тя директно заявява, че определени неща не я касаят или определени неща не пише в закона, независимо от това какво пише в него. Напреднали етапи на мафиотизация имат за крайен резултат едно от двете. Лустрация или революция. Мафиота не може да го подложите на проверки за морал, да изследвате психиката му, да не му правите проверка на имуществото и така нататък. Това не го правите. Това са... Тачер имаше преди известно време, не съм била жива тогава, изказване, при което жената много ясно казва, той е влязъл в дома ви, вие преговаряте при какви условия да остане в него. Значи той трябва да бъде изхвърлен и да плати сметката на вредите, които е нанесъл. Опасявам се, че нямате друг вариант. Никой от нас няма. Борбата с мафията е изключително проста, но е много трудна. Проста означава няма нужда да го измисляте, то е измислено. Намирате интегритетни хора.
Това е естествения противник и на корупцията, и на мафията. Човек, който винаги ще избере морала и лоялността към държавата, дори и да не е най-умния и най-образования. Така че намирате хора с интегритет. Такива, които това биха направили, чиято лоялност е там. И моля да ме чуете внимателно. Лоялността им да не е към политическа партия. Лоялността да е към държавата. Към закона, защото от това печелим всички.